Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Помните ли е тази игра, която я научихме от една класация, това беше топ 10 най-страшни приложения, от тогава се заребихме и цъкам от време на време, да днес отново ми дойде музата да разиграем малко Dark Echo, защото е готина, мисли се, интересна е, страховитичка, да, може би не е най-страшната, но е доста страховита, така че днес съм решил да направя един епизод. Преди да започна обаче само да напомня, че новата ми книга Топ мистериите на света е вече факт и ако искате да ме подкрепите, може да се вземете от линкчето долу в описанието и ще съм ви много благодарен. Сега, хайде да започваме, да видим до къде сме стигнали, това е заключено, до 25-то ниво. Ако не се лъжа, мисля, че бяха Шраут. Колко бяха? 63 нещо от сорта. Сега имаше пляскане. Добро начало, не мислите ли? Давай да видим пак. Хора, как се управляваш тази игра, бе? Аз съм забрал как се управлява, затова умрях. Нагоре... Трябваше да... Аха... Трябваше да сочите на където ще... А... Ма то хубаво, на къде да ходим сега? Аха, надолу. Тук имаше и демони. Добре, окей, заобиколихме. Тук бях близо. Добре. Нещо се чува. Добре, от звуковите вълни явно разруших нещо. Въпросът е къде? Не е тук, значи надолу, може би. Та игра е изцяло ориентиране в тъмното, но аз не виждам някъде да съм отворил нещо. Аз яде. Отивам пак там. Аз се управлявам между другото като Brawl Stars, обаче то трябваше да се насочва. Аха! Има разни тунелчета ли вече? Бре. Изобщо не виждам къде хода. Да не. Минахме нивото. Чак не очаквах, хора, наистина. Сега следващото, тайминг. О, тук ще играем за времето, добре. Хайде да видим какво се случва. Естествено винаги първо пляскам, което може би не е най-правилното. Но пак вода. Сега явно вече има тунелчета от тук нататък. Този звук е... А защо ме връщаш назад? Какво става? Падам ли? Пропадам ли? Какво се случва? Не, връща се назад. Добре, намерих си някакъв проход тук. Съвсем случайно. Те нива, само мен ли ми се струва, че станали по-лесни или са наистина по-лесни някакси? Consequence. Кой те пита тебе, какво си намерил? Кеф се, че няма демони. Демоните са най-страшни.
И сега гледаш на тунел огромните. Бе, само на мен не ми се струва или тази игра, колкото по-нагоре стават нивата, стават все по-лесни, бе, хора. Тръст. И бум! Жълтото сега какво беше? Оп, лъзгам се, тичам. Огром... Без да искам да направих това. Ясно. По средата. Първото в дясно, после по средата. Окей. Okay. Сега обаче е време по средата. Окей. Okay. Сега другото ще е наляво. Не, по средата сме пак добре. Буквално е имало нива, където съм влизал в интернет да видя как се минават, а тук ми... Направо пресичаме преса. Или съм станал пък супер добър, това е другото. Никой... Всеки забравя, че може да съм станал просто много добър. Така. Я да им сета. Какво стана, бе? Тук уж голям проход. Даваме газ и тръгваме нагоре, окей. Okay. А, смачкаме. Интересно, окей. Okay. Ще пробваме тихичко тогава. Знаете, че като тапвате леко, е съвсем тихо и може би не активирате капаните. И май съм прав. Или не? Добре. Тук нагоре, надолу... А не, вижте. Ясно, значи ще трябва да сме тихи и в центъра да вървим. Това е. Това ще да е. Може би не е това. Докоснах ли стената, не знам. Хода в права линия, нали? Ето е. Как се казваш този епизод сега? Кръш. Как го минах първия път, бе, хора? Окей. Okay. Добре, мисля, че действаме. Добре, къде се докоснах, бе? Трябва просто да вървите център. Намирате си една точка в телефона. Центъра на телефона ми е ето тук, сериално. Правим го пак. Гледате ли, абсолютно права линия. Не, нагоре отидах. Внимаваме. Второ ниво. Не, как съм минал това сега? Правим го още един-два пъти и ще ме изнерви. Не го разбирам това ниво, не го разбирам. Какво трябва да се прави? Каква му е схемата? Очевидно трябва да е тихо, за да не се активира това. Обаче аз дори тихичко като такова пак... Явно трябва да се промушваме.
Намерил съм си една точка и цъкам само на нея, хора, нищо друго, съвсем лекичко. Нищо не правя, наистина нищо друго, само лекичко в центъра. Окей. Okay. 300! 5 нива набързо ги минахме. Аз съм факирове, хора. И мощно пляскане задължително. Тук се разкриват. Мърдат, блъскам се. Вижте, иначе отблъскват се от някъде. Обаче като примерно... Чай да пляснем да ми. Аха, вижте горе, видяхме едно жълтичко. Ах, сега пък не става. Не мога да разбера какво се случва. Как се казва това ниво? Follower. Те крият в... Да, стаята нон-стоп се променя. Много странно ниво. Не мога да разбера как се минава това ниво сега. Някой ме преследва ли? Аз ли преследвам някого? Добре, заставам в центъра и пляскам. И давам газ. Там отключихме нещо. Пак заставам в центъра и пляскам да видим. Тук става интересно. Ясно, там има... Добре, как така преминаха няколко звукови вълни, а пък сега не. Тук нищо не става, защото го отключихме тук, добре. Сега това ниво. А, пак питам, то е същото ниво. Аз точно съм го минал. Не, определено тук има... Тук има някакъв изход. Вижте вълните къде са. Защо не ми да? Аха, камъните бе. Забравих, че може да хвърля и камъни. Не мога да разбера логиката на тая игра. Не трябва да докосвам стените ли? Не, ще се изнервя след малко.
Почва да се изнервям, честно ми казвам. Отказвам се. Ще видим в интернет как се мина това ниво, скъпи приятели, не мога вече, почвам да се изнервям, някой път тази игра може да ви скъса нервичките. Не мога да го разбера това каква му е логиката, но обещавам да усетя малко по-нататък и сигурно като имаме епизод пак на Dark Echo, ще го минем и ще ви покажа как. Но за сега това е, харесва ли ви играта, искате ли да продължим? Ако е така, може да пращате по един лайк и не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да не вземете да изпустите някои следващите видеа. Благодаря ви, че гледахте и бяхте с мен. Чао и до нови срещи!